Чуем Аратева, Стефан Казака и днес ще играме Subway Surf. Знам, обещах да направя един реакшен клип, но още не съм намерил реакшен клип. Така че след този клип ще се потърся един реакшен клип, на който да реагирам. Може утре или другия ден. Другия ден какъв е? Четвъртък е другия ден. Не, сряда е другия ден. Днес сме понеделник. Утре съм на Таско във вторник. Сряда. Да, в сряда или в четвъртък очаквайте реакшен клипа. Така, да започваме. Не тук. Тук. Да се избера героя. Не то с моя герой. То се... Ама аз нямам. Ето съм, аз нямам пари, аз съм беден. С това ще го купя. За сега ще играе с Дина. Започваме. Не, нищо да купувам. Пазя си парите за роботчето. Штайнг. Штайнг. Така. Уи, конфети. Не! О, са малко. О, мани. Защо исках да ги събера всичките? Фак. Ева, бланг. Ела, бланг. Ела, бланг. Ела тук. Бланг. Jetpack, bitches! Hoppa. Lang. Loink. Wee! Ще назах другите парички. Така. Спънах са. Дъбъл джъмп. Не! Нямаше да схъбя ключовете. Продължаваме. Извинете. Така. То път да не се излагам като ретард. Браво, изложих се. Не дей така с табарак, не се излагай тук, има деца, които да гледат. Ударете един палец нагоре, за да ми гледате мъчението. Ай се спавам кът... Сериозно, как се спавам кът Пенчо, кът ретард или кът Пенчо. Пенчо. Jetpack. Уи! Jetpack от спрей. Уи, какъв прекрасен. Опа. Без да искам го направих това. Отидох като
Палачинка са на пляк, като палачинка. Ланг. Това не ма бе шишко. Кебаб. Кутийка. Аз си купил скейтборд. Аз имам 25. Уи. Я, Диното ги кърти бич. Яла бе. Яла ся. Jetpack, bitches. Бам. Ще ме добавят в Subway Surf колело. Ще е яко. Браво, отидоха ми скейтбордите. И магнета ми отиде. О, е. О, е. Yes. О, е. Спрейч. Абе, защо? Така. Девай, Дина, минавай ги. Не, фак! Защо сега трябваше да свършиш? Защо? Хубаво, че скочих. Щях да се плякна като палачинка. Парички от тук, парички от там. Трябваше да съм ранна, бе. О, е, скейтборд. О, е, 3 ховерборда. Е. Кой е кутия? О, е, 3 ключ. О, е, бич. Къвто. Е. 50 000. Абе, много не ста сли ти, бе. Много не ста сли. Да. Това на кеф повече. Фак. Айде да изиграм още една игра. И да приключвам с клипа. Айде да видим от този скейтборд. Seriously. О, бувки скейтборд. Ха. Добро комбо. Какво? Абе, бягай бе, шишко. Аз съм с скейтборд и пак успяваш да ме настигнеш. Без спортиста ето. Да има. За малко. Да умра, като копеле. Штонга. Какво е плюс 10? Е. Що няма магнета? Вие сте лоши. Хаштаг лошите. Ела бе. Опа, фак. Не! Фарма това прасе.
И пичове, до тук ще приключим с този клип. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате, да го споделите и да коментирате. В сряда реакшън, в сряда или в четвъртък реакшън клип. Аз бях Стефарака, за като чуе